И здравейте хора! Днес ще играем Dragon's Rise of Berk. Тази игра я съм играл много отдавна и ми харесва. Както виждам, в момента има някакъв апдейт. Ага. Така. Хм. Добре, значи сега трябва да си купя на кошмар. И трябва да си купя 2 диаманта. Добре. 1 диамант и едно яйце. Сега си хачнем екчето. Там. Да, и сега имаме чудовищен кошмар на левел 4, за да може да лови рибка. Айде ма, трябва да храним. Добре бе, разбрах. Така. Ето. Сега лови малко рибка и така. Добре бе, то се вижда, че е на лево 1. Така, Хацука трябва да строим някакви къщи там за Охо. Да, някакси инцидент или стана, не знам. Трябва да построят някакви малки къщички. Добре. Така. Добре. Готово. И сега ще се пътят на Фейсбук друг път. Така. Да си видим нещо. Така, 2 диаманта, 100 рибки, така и 10 диаманта. Супер. Не ми трябва максимум. Така, значи, ако построя сега на това, ще спечеля 7. Така, нека да построим тази къщичка и да видим какви са тия там смсчета са. Червил. За кого ми това червил, бе? И кой ще сложи тази реклама в тази хубава игра? Ужас. Така. Добре. Сега май трябва да... Така, вече го има лево 5. Да. Да, вярвам, че трябва да търся тоя Гронкъл. Как ста... Топле се ме дразни. Дявката. Така... да, трябва да намеря рибка. Репи. Така. Добре. Айде. Рибки. Браво. Точно така. Остана следващата. 30 секунди.
И къщичката е готова. Сега да видим какво ще стане. Така, то... О, сега пък да взема тая бореноска. 150 диаманта. Как ще я взема, нека да взема какво? Преди като... Ако си бях когато си купувах тая истинската, нали, бореноска, винаги печелих по 300 диаманта, а сега нищо. А не, ето. Късам. Ето ги. Някакви костюми там има за Stonefly и Journey. Така. Така. Добре. О, yes! Яйце. Така. Сега трябва да го качим за 5 минутки. Добре. Готово. Аха. Да се пукнеш. Вече го направих. Така. Сега какво? Така. Добре. Ще взема. Айде. Така. Тук малко. Имам ли още? Готи, може ли да ти помогна с нещо? Не. Не. Абе, тя не иска, бе. Ох, трябва да премахнем 6 дърве. Така, айде тогава. Ага. Айде по-бързо. Добре, мисля, че това са 6 дърва. Готово. Така. Добре. Така. Трябва да взема 200 рибки. О, боже. Така. Спейте. Да, айде. Къщичките ни почти ще са готови. Аз преди имах беззъбчо на левел 113 и там, не помня кой беше. Мисля, че беше на 113. И беше много готин. Така и... О, yes. Добре, бе, айде. Така. Готово и сега мицика, готово. Така, добре. Хачко. Ако имаш и сполчо. Така. Какво трябваше да... О, забравих какво трябваше да правя. Така, добре. О, сериозно, взел съм рибки. Айде. Така. Готово, сега трябва да изчакаме. И хора, това ще е краят на клипа. Дано да ви е харесал. Кажете ми дали продължавам с поредицата на тази игра, защото мен в принцип не кефи. Но ако аз кефи ми кажете. И до скоро.